На ти ва пушка, твоите нечини. Одека е ва пушка? Не пушка, всичко ки ти найда. Моти се джавкаме ние с тебе, брещерио, ти се джангазим. Издивех, бе, смъж, брещерио. Издивех. А по Божи, шо велише, кога аз се сага да се зеваме? А? Това е ветрот в ушите доише? Нема. Нема мъж за тебе и не ги се найде. Нема кой да те вземе тебе. Нема. Ета нас ке тръгне. Та нас. Ама некой утре нема да осъмне. Я шо да се отепам, бре? И джанабец со джанабец. А отепай си де. О, шо го нема? То побод, бре. Ела со мене, бре, нема да ти правам лошо. Сакам, щерио, да видя аз колко пари чинам. Шо сакаш и аз да правам? На ти пушката. Аз ке отам малце, ти ке пукнеш по мен. Шо? И как? Иците няма пукя в олиите. На ушким ке пукнеш, бре, за смячка да направам. Не знам и аз сега. Бачата наша, няма те женат.